Спирометър, ЕКГ апарат и апарат за водородни тестове получи втора детска клиника в университетската болница Света Марина Варна. Дарението на стойност 15 000 лева бе предадено на лекарите от председателя на Българския червен кръст Христо Григоров. Ние ще продължаваме да помагаме, защото в крайна сметка два са секторите в нашето общество, които са най-засегнати. Това са децата и възрастните хора. Ще продължаваме да ви помагаме, защото тези дечица са нашите деца. Това са децата на България и ние трябва да се отнасяме към тях изключително много отговорно. Така че честито ви, работете, имате в преди, че Червения кръст е винаги с вас. Имате ли нещо нужда, бъдете ни се, каквото можем ще правим. Средствата за скъпата апаратура са предоставени от човек, пожелал анонимност, а с благородния жест малките пациенти на болницата ще получат възможност за по-добро диагностициране и лечение. Клиниката вече ще разполага и с модерен апарат за водороден тест, какъвто досега е имало единствено в столицата. Такъв апарат има само в ИСУ, в България. Той показва, дълги години искахме да имаме такова, да бих казала разкош, но не е точно разкош, защото дава информация за пропускливия храносмилателен тракт, който много заболявания в момента се счита, че са свързани с тази патология на храносмилателния тракт, както обикновените в кавички заболявания на гастроинтестиналния тракт, така и модерни заболявания като затлъстяването, като Паркинсон, като Алцхаймер. Това е една много голяма тема, която в литературата и в световната общественост се обсъжда, както в Америка, така и в Европа. И този всъщност апарат ще ни даде възможност да на първо време, разбира се, при нашите пациенти, после при по-голям кръг деца, да диагностицираме тези промени в пермеабилитета, т.е. пропускливостта на тънкото черво. Втора детска клиника в Света Марина обслужва годишно над 1000 пациенти с белодробни, неврологични и гастроентерологични заболявания. Няколко пъти повече са консултираните малки пациенти с тежки заболявания от цяла Североизточна България.